В последния ден на октомври от почти всеки градски ъгъл по света изкача граф Дракула. Хората празнуват Хелоуин, дълбаят тикви и раздават лакомства. И макар че празникът е изцяло вносен, у нас все повече деца и младежи очакват карнавала с трепет. За мен е, пак да го кажа, като нормален празник. За мен не съм от тези хора, където да смятат, че Хелоуин е чуждестранен празник. Празника си е празник. Повод просто за пиене, за ядене, да се маскираме като интересни герои. Димитър работи в магазин за маскировъчни костюми. Казва, че интересът е голям и хората се редят на опашка, за да получат желания костюм. Ами най-вече костюмчета, изкуствена кръв, да се маскират. Подарят си някои, в последния момент се сещат картички, но повече гримове. А ентусиазъм наистина не липсва. Всеки може да го празнува, ако иска. Мисля, това е лично решение. Не мисля, че трябва да караме хората или да не ги караме, понеже според мен Денят на будителите и този празник са абсолютно различни и няма проблем да се празнува, което и да е било. Децата обичат да се забавляват и те не празнуват празника като празник. За тях е важно да има бомбони и забавления, не толкова, че празнуват самия празник. Ако им кажеш, че е някакъв друг карнавал, нямат нищо против да се маскират и да ходят, да получават лакомство. Костюмите за Хелоуин обикновено копират чудовища, призраци, скелети и вещици, но по улиците могат да се срещнат и популярни герои от научно-фантастични филми. В момента го избирам и видях това ме на метал, почнах да експериментирам за сега към монахинята с свичер отдолу и всичко ще се дойде до вечера с малко грим. Черното и оранжевото са традиционните цветове на празника, а бомбоните са предпочитаното лакомство от малки и големи.